да предотвратим. В Междуведомствената комисия са обработили сме всичките и са изпратени 7856. От тях всъщност 3420 са удовлетворени напълно или частично и 4437 са отказали. Като само с последното решение ни отказаха 4403 в това число от тези, които споменах от патруси 409, 324 са отказите в Батруци. В Батруци реално 83 човека са получили помощ или ще я получат след като преведат парите по последното решение. За какво става дума? Всички решения, които бяха преди нова година, са оценявани по едни критерии. Сега изведнъж критериите за оценка са променени, поне това е моето мнение от самата междуведомствена комисия. Например, преди нова година решенията, които бяха на 100% по оценките, се изпращаха парите на хората. Сега дори на одобрените, над 50% от одобрените са порязани. Част от средствата, на някои места на половината, на други места на различен процент. Освен това, преди нова година в решенията се предоставяше помощ за общите части на етажната собственост. Сега всички етажни собственици, които са останали, които се третират в това решение, се отказват с мотив, че в закона е записано, че собствениците носят отговорност за общите части. Т.е. няма единни критерии, по които се работи в Междуведомствената комисия и аз съм колониално и лично смятам да информирам единствената институция, която е станала в момента президента, за да дадем някакви мерки. Първото, което служебното правителство е една среща да прави с новия председател на Международната комисия, за да видим как ще излезем от тази ситуация. Това най-кратко, тук нека хората да си... Какво казвам, при тази ситуация, реално погледнато, повече от половината от последното решение, това са близо 4500 човека, семейства, остават без никаква помощ. Значи много от хората очакваха с това нещо наистина. Вчера гледах пред списъците на общината и имаше възрастни хора, плачат и се чудят какво да правят. Вземали се заеми и казват сега какво да правим. Просто това е, аз го оценявам, спокойно мога кажа и моя лично, това е чиста гавра с перничани. Чиста гавра. И това нещо, не само това, аз освен това, което казва госпожа Накева, взема се решение, съответно 17 изгубени къщи. Знаете ли фирмата, която строи, на каква цена строи? 883 лева квадратен метър. И това е дървена сглобяема къща с отвънка е дърво, отвътре е гипсокартон. И на всичко отгоре, като зададох на обществения съвет въпрос цената и един от собственици вика, защо вика, скъпо ли е? Това са не нагли, и между другото обществения съвет, вече не се събира втора седмица, явно са решили просто заведем и това, и това въпрос да се потоли. Просто много са, нали, нещата, но сега, факта, че тук специално за Батаноци, 80% реално погледнато от хората, които са подали молби, остават без всякакви средства. Буквално казвам без всякакви средства. А тук има много хора, които аз съм обикалял, просто има направо бедстващи. И това наистина трябва да призваме при бързо сформиране на евентуално правителство, нали, временно, няма значение, експертно, какво ще даде. То си служебно правителство. То е служебно правителство, да. Да. Но това служебно правителство, съответно, наистина, трябва тази междуведомствена комисия да преразгледа, нали, тези неща. Или ако не, ние просто сме обсъждаме. Трябва да се атакува в крайна случай, ако трябва и чрез административен съд и всичко. Аз искам да обърна внимание на точка 4 от решенията. Да. Втора точка, да. Решение номер 4.
утвърждава предоставянето на 38 797 995 лева, от които 10 милиона за възстановителна помощ. А други? Повече от половината от средствата, които са в бюджета на Междуведомствената комисия, се харчат с решение номер 1. При това забележете какви смешни неща има. Искане за финансиране разплащането на извършени разходи от 6 000 лева за отстраняване на 4 броя опасни стари дървета. Това е държавно, Русе, 6020 лева за отстраняване на 4 дървета. Това е, вчера като го четех, аз просто не можех да проумея как е възможно това нещо. Има опасност да си изхарчат всички пари без хората, които са най-пострадали и от Перник, и от Недели, но тук пък на Недели, но изобщо са отказали да разглеждат проблемите и от Бисер. Има опасност да си изхарчат парите без да се помогнат. За съжаление, това се получава за втора година подред. Миналата година също по-голяма част от бюджета на Междуведомствената беше феврари месец, вече беше изхарчен. За съжаление. За превенции, за военни учения, полицейски учения, учения на МВР. И повишение номер 1 има близо 1 820 000, струва ми се, ако не бъркам. Да, съм от 3 трени. За МВР. За МВР се преразпределят комисията за БФИ и ЕБАР. За пореден път. За пореден път. 813 000 са. Ако Томислав Дончев беше делегиран тук. В момента не отговаря. Той първо е действащ министър. Той е действащ министър. Цялото правителство е действащо. Най-лошото е, че до ден днешен ние не получихме отговор на един въпрос, който задавахме постоянно. Прилагахме видеоматериали навсякъде. Как министър Симеон Дянков на 23 май в парламента заяви, че има 80 милиона в бюджета за бедствия и аварии, да, което след наша проверка се окаже, че са 71 милиона, не са 80. Той самия не знаеше с какви пари разполага. И че абсолютно всеки гражданин ще бъде подпомогнат, защото това е работа на държавата. След това ние многократно потърсихме отговор да ни даде обяснение. Искахме просто човешки да застане срещу нас и да каже защо излъга хората. Той обеща, а след това се измисляха 330 критерии, които се сменяха абсолютно всеки ден. Както се видя от нова година, критериите се смениха наново, без да бъдем предупредени, без хората да бъдат предупредени да се направи това нещо. Те не дойдоха и ни казаха, че не могат да търсят сметка на Симеон Дянков. И ние гражданите искаме да потърсим сметка на Симеон Дянков и да ни даде обяснение. Има нещо друго. Сега, например, в това решение, основният довод за да се откаже на перенчание е поради това, че в конструктивните становища няма укрепване на дадения имот. В същото време, обаче, в приложение номер 1, което не е изпрато нас, но го има в сайта на Междуведомствената комисия, има отпусти 281 900 лева, там и неко, близо 282 000. Нямам нищо против софиянци, но за община Овча Купел, за община Витоша, район Витоша, Влада и така нататък, където няма, където са точно безконструктивни нарушения, но в същото време за там се отпуска. Но вече това пак е предоставление от Цветан Цветанов. Значи изглежда, че перничани, въобще и пернички окръг са втора категория хора. Значи за нас винаги отначало имаше 2000 лева праг, който бяха решили, че това е текущ ремонт. Тогава на Томислав Дончев зададохме въпроса, ако да ни даде на инициативния комитет обяснение какво е текущ ремонт при земетресение, леко по леко отметнаха. Но в края на кащата, сега вече изгадаха... Това решение е негласно, 1000 е прага. Няма нито едно решение под 1000 лева. Да. Но официално е сложен пак. Но както виждате, 50%, значи на тези, които е отпуснато, все пак в списъците 50% от сумите са отрезани. И понеже питате за Томислав Дончев, негово беше предложението да се направи нова кампания на БЧК, за да се построят сглобяеми къщи. Кампанията на БЧК не може да замести държава. За да се построят сглобяеми къщи без обществена поръчка. Впоследствие се оказа, че въпреки обявения конкурс от БЧК за фирми, фирмата предварително е била ясна. И тя е близка до предишните управляващи, правила къщите в Бисер, вдигнала цените необосновано, поискала допълнителни пари за тези къщи и така нататък. Томислав Дончев предложи отпадането на... Томислав Дончев предложи отпадането на
разходните документи, срещу които хората да получават възстановителната помощ. В същото време тече механизъм, и ние вече сме засекли няколко случая, да се представят такива разходни документи в Междуведомствената комисия и тя да осребрява, така да се каже, разходните документи, а не да отпуска възстановителна помощ, каквато са дали оценители. Ето това са заслугите на Томислав Дончев. Може и още да се изброят. Мисля ни, че това с промяната в нормативната уредба едно ще с две острията. От една страна подобни случаи, които могат да се регистрират, от друга страна, всъщност подмяната на документите в момента на подаване на изплащане на средствата, които се превеждат през бюджетите на общините, не бива да отменя изобщо необходимостта от представяне на разходно-оправдателни документи. Значи сега само декларации подписват хората, някой може да си възстанови къща, друг да не я възстанови и да остане пак отвън. Да, и в интерес на истината има хора злоупотребили. Ние сме просто се чудим какво да направим с тези хора. Те са за прокурор заедно с комисията, обаче, защото това не е станало без знанието на комисията. Значи това е пълен хаос в момента в Междуведомствената комисия. Вече виждам даже от журналисти, съответно сигнализират. Има на много места, където, примерно, отпуска една помощ, съответно, изведнъж се появява, нали, повторно. Има хора, на които вече са построени, примерно, нали, къщите, пак в тая суматока, в този хаос, отново отпусната помощ, което са просто абсурди. Има случаи на доплащане, след известно време се доплаща абсолютно същата сума. Затичахме подобни. И лошото е също, което е, че примерно преминаването на първите комисии, имаме конкретен случай, къща, която оценена щетите на 1000 лева, външна мазилка, някакви такива козметични промени. Да. Но към момента къщата е разцепена на две, тъй като основите са били степени, къщата просто подава и отваря. И не само това, много последващи трусове, имаше и нещата се промениха, влушиха, особено сега след зимата, мокрянето на основи на... Ние попитахме, неофициално попитахме секретаря на Междуведомствената комисия, но следващата седмица вече ще го направим официално, за да го имаме черно на бяло. Го попитахме как да процедираме в тези случаи, защото страшно много хора идват, които и желаят вече втора комисия да мине, а по правилника на Междуведомствената комисия 6 месеца след самото природно бедствие няма право да се прави. А те ли са платили още първите не са платили, а хора идват за втори и ние не знаем как да, но обещани до една седмица да реагира, вече мина трета, мисля, все още отговор няма. Това е продукт на пълната неподготвеност на държавата. Не, в момента е явно абсолютно хаос, особено това решение, което е последното, това е абсолютен геноцид спрямо перничани. И не виждам как... Реши се проблема да се приключи. Сега, съместник областния, за съжаление, две седмици вече отбави свикването на обществения съвет и сега, като го питаме, ами да, всеки момент ще излезе на решение, всеки момент, а той е бил на това заседание, много добре знае. Областният е бил на заседание. И областният е. Областният е. Аз мисля, че заместник, защото той присъстваше преди това. Няма значение, но и областният това е просто... Не може ти да седнеш да се подиграваш с над 8 000 семейства. Реално погледнато точно така. Казваме, като гледам на 60%. Да. Когато попитахме, както каза госпожа Максимова, с имейл, съответно пратихме на секретаря на Междуведомствената и той отговаря, да, знаеме, информирахме точно това нещо, че в момента има вече много къщи, които вторични напуквания, вече много къщи се разрушават. И, както каза и госпожа Янакев, това е от влагата. За съжаление, тук целият нашия район са глинести почви. И през лятото, съответно, беше суша. Нали, нямаше, нали, такива... От влагата са в момента, съответно, глинести почви. И затова на много места констатирахме в Перник, особено има къщи. Тук по селата, в Богданово има също. Къщи, които буквално казвам се сцепиха на две. Съжаление се получава така, че много от къщите, които бяха за укрепване есента, в момента може би ще се окаже, че са за събаре. Ясно. Добре, дайте да видим ние с какво може да бъдем полезни. Тук разменихме двете ми с Ангел, защото знаете, че той като депутат от региона винаги е бил много активен и подкрепа на вашите искания. И в парламента правихме среща. Сега, фактически, в момента има действащо правителство.
който си носи отговорността, но от него нищо не може да се очаква. Те се държат вече с едно, че не са били на власт 3,5 години. До една седмица очаквам да се формира служебен кабинет. Поне такива са намеренията на президента. Това означава, че ние веднага след това ще поискаме среща с новия министър, който ще отговаря за междуведомствената комисия. И ще поискаме няколко неща. Първото е да се преразгледат критериите, по които се оценяват последната група молби, която е разгледана. Тя е горе-долу половината молби. Да, да. Набързо са ги претупали, очевидно. Много повече от това, повече ли са? Да. Значи от 8500, около 500 молби бяха разгледани до нова, да го кажем. Реално погледнат 8000, сега ги сега буквално казвам на Википедията, с едно решение, от които половината останало, а на другите 50% от... 2900 и 4400. Критерии. Абсолютно. Постоянно в движение се променят критерии. И не за първи път. Поискаме да се разгледат молбите по същите критерии, които са... По които са до сега както беше. И спешно да предприемат действията, които са задължени. Това, което ние сме предприели още вчера и тук съм помолила на инициативния комитет и кметовете да помеса да помогнат. Нашите юристи са разработили два вида жалби, молби за преразглеждане. На това решение. Процедурата, да, наведнъж получено решение. Процедурата е пред Междуведомствената комисия до Върховен административен съд. Едните са за пълните откази, другия вариант е за частичен отказ. Това е във времето, за да може бързо, защото има 14-дневен срок за обжалване. Има срок за обжалване и това, добре, това трябва да правим. Ние това предупреждаваме хората, защото ако изпуснат хората и този срок, тогава ще кажат, че сте жертви.